Здравейте, разумни и мислещи хора! Вие сте с канала Конспирации, а аз съм Цецо Питанката. Както ви обещах, днес ще представя на вашето внимание няколко конспиративни теории, които се оказаха напълно и безкомпромисно чиста истина. Миналата седмица само споменах за няколко примера, в които конспиративните теоретици са се оказали прави, а днес ще разглеждаме по-обстойно още такива конспирации, в които теориите са оказали факти. Ако сте пропуснали предишния епизод, където си говорихме за това какво всъщност е теория на конспирацията и откъде произлиза този термин, може да го видите ето тук. Operation Northwoods. През 60-те години американски военни лидери създават план, с който да получат публично одобрение за война срещу Куба и да отстранят Фидел Кастро от властта. За тази цел те са планирали множество терористични атентати срещу собствените си граждани, за които после да обвинят правителството на Куба. В официални документи се споменава за планове за масово обстрелване на обикновени хора по улиците на Вашингтон и Майами. Дори се създава план за изсценирано сваляне на самолет пълен със студенти, за което по-късно да бъде обвинен Кастро. Разсекретените документи, както винаги, може да намерите в описанието. Този план е отхвърлен от Кенеди и не се осъществява. Дали обаче други лидери не са одобрили подобен план? Всички, предполагам, знаете за какво говоря. Yet we go forward to defend freedom and all that is good and just in our world. МК Ултра. ЦРУ често е обект на конспиративни теории и те нерядко се оказват истина. Идеята, че ЦРУ провежда експерименти за контрол над ума, дълго време е считана за налудничава и параноична. Това обаче се променя през 1995 година, когато президентът Клинтън отправя публично изявление от страна на правителството на САЩ. ЦРУ е експериментирало с американски граждани от 1950 година до 1973. Използвали са медикаменти, хипноза, вербално и сексуално насилие, както и различни форми на мъчение. Има сведения за над 100 проекта от подобно естество в над 80 институции, сред които затвори, болници, фармацевтични компании и дори университети. Конкретни примери не искам да давам, защото не е за хора със слаби сърца. За любопитните ще дам линк в описанието към разсекретените документи. Все още никой не е обвинен и наказан за това деяние. Това само по себе си говори за това колко силно са вплетени тези твърдения с американската власт. Truly done my best morning and afternoon to play it their way and sit like a horror show cooperative malchick in the chair of torture while they flashed nasty bits of ultra-violence on the screen. Operation Valkyrie. По време на Втората световна война са се правили много опити и заговори за убийство на Хитлер. Най-значимият обаче от 20 юли 1944 година. Тогава голяма група от германската съпротива, да уточним, че това са хора от нацистския военен елит, правят план да елиминират Хитлер, както и неговите най-доверени хора – Гьоринг и Химлер, и да вземат властта над Германия. Ключова роля в заговора играе полковник Клаус фон Штауфенберг, който бързо се внедрява в високите етажи на военния елит и е повишен да участва във военните конференции със самия Хитлер. Штауфенберг носи в себе си куфърче с експлозиви, което смята да взриви при удобен момент. На 20 юли той най-накрая се възползва от далата му се възможност и взривява куфърчето в конферентната зала на Хитлер с дистанционен детонатор. Хитлер обаче се спасява с малки наранявания. Илюминатите. Илюминатите не са измислица или просто теория. Това е тайно общество, учредено през 1776 година в Ангелщат, Горна Бавария от Адам Вайсхофт. Движението се е състоило от секуларисти, либерали, републиканци, свободно мислещи и профеминисти, привлечени от масонските ложи в Германия. Целта им е да се противопоставят на религиозното влияние, суеверието и силата на управляващите. През 1785 година в движението са внедрени правителствени агенти и се предполага, че е разбито. Действията са предприети заради опасения, че обществото може да успее да свали властта и религията. През 18 век има подозрение, че илюминатите все още функционират и са посочени за възбудители на Френската революция и якобинската диктатура. Илюминатите са обвинени и в тайни опити да организират световна революция с цел да разпространят идеалите на просветлението. Сред тези идеали са антимонархизма и антипатриархизма. Много хора твърдят, че официалните власти така и не са успели напълно да разбият това общество и те все още са в действие и имат голям контрол над света дори и днес. Operation Mockingbird.
Операция Присмехулник. Зад това име се крие пропаганден проект, който е бил осъществен в началото на 50-те години на миналия век. По време на студената война ЦРУ решават, че контрол върху медиите би било много добро оръжие. В проекта взели участие над 3000 агенти на ЦРУ и сътрудници, които опитали да упражнят контрол върху свободната преса. Агентите давали на група репортери селектирана информация, за да преследват видео истории, които са достъпни за обществото. Журналистите получали заплата от ЦРУ. В апогея си програмата се разпространила над медии като ABC, NBC, CBS, New York Times, Newsweek, Time и други. Програмата е имала голямо въздействие в чужбина и по-късно допринесе за детронирането на президента на Гватемала. Много хора твърдят, че тази операция все още е в действие. А вие как мислите? Наркосделките на ЦРУ. Писателят Гари Уеб, носител на Пулицър, се е здобива със своята популярност след като прави разкритие за това как правителството на Рейган и ЦРУ са участвали в търговия с кокаин в Централна Америка. През 1996 година той направо разтърси из основи САЩ с доказателствата, че ЦРУ позволява на дилъри от Никарагуа да продават огромно количество хероин и кокаин в Съединените щати и с тези пари финансират бунтове срещу правителството на Никарагуа. По-късно той мистериозно се самоубива с 2 куршума в главата. Просто се опитвам да си го представя. Пистолетът, който не оставя следи или още Hard Attack Gun, такова оръжие всъщност съществува, ЦРУ го изобретили с пари на данъкоплатците в края на 60-те години и началото на 70-те години на миналия век. Пистолетът бил направен така, че да не може да бъде проследен. Изстрелвал леден куршум, който съдържал вещество, предизвикващо инфаркт на миокарда при всички хора. Куршумът след това се топи без да остави следи. Входната рана от него изглежда като ухапване от комар. Не се знае кого ли дали въобще са убили някого с този пистолет, но със сигурност знаем, че такова оръжие е създадено. Това са само малка част от теориите за конспирация, които са оказали истина. Линк с информация за още такива може да намерите в описанието. За съжаление, информация от това естество трудно се намира на български, затова повече допълнителни документи, които ще ви давам, са на английски език. След като в първите 2 епизода ви убедих, че това, за което ще си говорим тук, не са само наудничави идеи, вече може да преминем към същинската част, а именно да анализираме и да разсъждаваме по актуални теории за конспирация. Следващия път ще разгледаме една на пръв поглед наудничава теория, че Земята е плоска. Дали е толкова нереално, колкото изглежда на пръв поглед, или има истина в това твърдение? Ще се видим след седмица, а до тогава не спирайте да се съмнявате.